Здравейте, вие сте с работилница Вкусна храна, а днес ще ви покажем как ще си направим шоколадови бомбони. Нека да започваме и останете до края на клипа. Правят се супер лесно и са уникални, така че трябва да ги пробвате и не забравяйте да ги държите в хладилник. Разтапяме си шоколад и масло на водна баня и след това получаваме горе-долу това. След като сме готови, пълним формичките и ги слагаме за няколко часа в хладилника. Може и в фризера, но не веднага. Първо трябва да стигне в хладилника и след това може да ги оставите за няколко малко време в фризера. Но предполагам, че ще ви е по-удобно си ги държите в хладилника. Ние така направихме, ядохме и след това пак ги прибираме в хладилника. И се изядоха, буквално нямаше и час вече. Нямаше бомбони, така че се изядоха доста бързо. Може да ги пробвате, супер лесна, елементарна рецепта. На мен ми харесаха много бомбоните, затова реших да споделя рецептата с вас. Ако ви харесва, се абонирайте и харесайте видеото и весели празници!